Здравейте от Ватикана. Приключи аудиенцията на премиера Бойко Борисов при Светия Отец. Новината от срещата е, че премиерът Бойко Борисов е поканил папа Франциск на визита в България. Той е подчертал ролята на страната за опазване на мира в региона в качеството и на председател на съвета на Европейския съюз и е подчертал, че ако папата дойде в България, това ще бъде един изключително позитивен знак към младите хора. С военни почести Бойко Борисов беше посрещнат в папския дворец. Посрещна го не кой да е, а личният секретар на папата, монсеньор Георг Гейнсвайн, който е бил и личен секретар на предишния папа Бенедикт. Българската делегация, освен премиерът, включва също така учени, хора на изкуството, на културата. Имаше и журналисти, но за съжаление аз не успях да имам този късмет да видя Светия Отец отблизо, но ще ви разкажем за впечатленията на тези, които успяха да се докоснат до него. Иначе Бойко Борисов е за четвърти път в Ватикана. Това е втората му среща с папа Франциск. Трябва да кажем, че това е една традиция, която е от 70-те години и не е прекъсвана българска държавна делегация да бъде на визита в Ватикана. Не е прекъсвана дори по времето, когато се гледаше делото срещу Сергей Антонов. А иначе да кажем, България даде на Светия Отец подаръци, няколко на брой. Това са картина, изобразяваща Свети Иван Рилски, покровителят на българския народ. Това е копие на 4 евангелието на цар Иван Александър, изключително ценно и рядко издание, както и 33 маслодайни рози от Казанлък, които ще ухаят тук в градините на Ватикана. Колеги,